Right. Good evening, everybody. Добър вечер на всички. By everybody, I mean Ралица и Ирена. Добър вечер на всички. Okay, so today I wanted to talk about crisis and problem solving. Give me your connection breaks. Can you please say that again? Today I wanted to talk with you about crisis and problem solving. Can you hear me? Yes, I can now. Yeah. Okay. Can you just translate that because we didn't hear you? I didn't hear the last sentence, but now the connection got nice. I'm sorry. Okay, so today I wanted to share with you about problem solving and crisis time. Днес бих искал да поговоря с вас относно начините, основни стратегии за разрешаване на проблеми и кризи. So a true test of leadership is how one performs in crisis. Значи един истински тест, теста за един истински лидер по-точно е начина по който той се държи по време на криза. Because when it's good times, everybody does well in good times. Защото когато времената са добри, всички можем да се справяме отлично. But when it becomes challenging, that shows the true colors of a person. Но когато нещата станат тежки, когато имаме тежки моменти, тогава човек показва истинското си лице. And that's why mindset is like 90% of success. Именно за това умствената настройка отговаря за 90% от успеха. So step one is not to hide from problems or from crisis. Така че стъпка номер едно е да не се криете от проблеми или от кризи. Is to deal with it. А просто да се опитате да се справите с тях. Is to come up with a plan and design solutions that will help you to overcome those problems. Трябва да съставите списък, план и да ги попълните с определените решения, които могат да въздействат, да повлияят на ситуацията, на кризисната ситуация. There is always a solution. Винаги има начин, по който можете да разрешите проблема си. A lot of problems will have hidden opportunities in it. И много от проблемите всъщност ще са скрити възможности също така. The question is, will you find that solution and will you find that opportunity? Въпросът е дали вие ще можете да откриете тази възможност, нали, дали ще можете да се справите с тази ситуация като лидер. Second step is to identify what do we need as a team and what does our customers need. Втората основна стъпка е да идентифицираме какво имаме ние. От какво имаме нужда ние като екип и от какво имат нужда нашите клиенти. As the time changes, so does have to change our strategies and methods. По начина по който времето се променя, така трябва да се променят нашите методи и стратегии. The key is not to get stuck and to always adapt and change towards the situation. Идеята е никога да не останете преплетени в една ситуация, но винаги да се опитвате да се адаптирате към дадена промяна и дадено развитие на ситуацията. And maybe even every month, и може би дори всеки месец, ask yourself, просто трябва да питате самите себе си, where are we? На какъв етап от развитието си се намираме? What have we done so far? Какво постигнахме до този момент? And where do we want to be? И къде точно бихме искали да бъдем? So this way, each month you can adjust what you're doing in order to get better result. Така че всеки един месец вие можете да
нагаждате това, което правите, с идеята да постигнете едни доста по-добри резултати. Because if you're doing the same thing all the time and you're expecting a different result, защото ако правите едно и също нещо през цялото време, ако очаквате различни от това резултати, then that's a first sign of insanity. Тогава това е първия признак на лудостта. As Einstein said. Както казва Айнщайн. So we have to change in order for our results to change. Така че ние трябва да се променяме с оглед на това да се променят и резултатите, които постигаме. For results to improve, we have to improve. За да се подобрят нашите резултати, ние самите трябва да се подобряваме. The third step when we're having a difficult time or experiencing problems. Третата основна стъпка, когато имаме тежки проблеми, или имаме затруднения, is to give value to our team. И да се опитаме да дадем полезна стойност на нашия екип, да им дадем нещо, което е качествено и ценно. Information that will help them to overcome the problem. Най-често това е информация, която ще им помогне да се справят с проблема. Because people are looking up to you as a leader and expecting you to help with solutions. Защото хората гледат на вас като на лидер и очакват от вас да отправите решения към проблемите. So one of the things that Irina always talks about is to think aloud. Едно от нещата, които Ирена съветва много често е да мислите на висок глас. What does that mean? Какво означава това? Sometimes you think you have a problem that is impossible to deal with. Понякога вие смятате, че имате проблем, който на практика е невъзможен да получите решение на него. But when you share that problem with other leaders, very often they'll give you loads of different solutions that you wouldn't have thought of yourself. Когато вие споделите този проблем с други лидери, те ще ви предложат решения, за които никога не сте се замисляли. And if you can, you should be giving your team tips, tricks, tools that will help them to deal with the challenges or the problems. И ако това е възможно за вас, вие трябва да давате съвети, начини, най-различни способи, посредством които те трябва те да могат да се борят със своите проблеми. And the final step four, и финалната, последна стъпка is consistency. Е да бъдете постоянни. Especially in difficult periods, in crisis, consistency is the key. Особено в период на криза, постоянството е ключов фактор за успеха. Because it gives the stability to your team and your business. Защото по този начин вашият екип се чувства стабилен. And this way, even the small steps, small things you do every day can give people confidence. И дори малките стъпки на напредък, които правите всеки ден, всъщност ще дават на вашия екип чувството на самоувереност, че нещата са наред. So especially when you're experiencing challenges, that's the time to be in activity, not to step back and start hiding. Особено когато се сблъсквате с проблеми, именно това е момента, в който вие трябва да предприемете колкото се може повече действия, вместо да се скриете. And remember, whatever doesn't kill you makes you stronger. И опитайте се да разберете, че това, което не ви убива, просто ви прави по-силни. So that's my tips for today. Maybe Irina would like to add something too. Така че това е моят съвет за днес. Може би Ирена ще иска да добави нещо към този тренинг. Yes, exactly. Can you hear me? Да, точно така. Можете ли да ме чуете? Yes. The reason we as a leaders never need to relax and work up to last second of a month. Именно поради тази причина ние като лидери не бива никога да се отпускаме и да си почиваме, но трябва да работим буквално до последната секунда на всеки месец.
Never think that, oh, okay, it's nothing, I will start from next month. Никога не бива да си мислим, че това е окей и че ние можем да започнем работа от следващият месец. Every month got the same, like nearly, like the same, in a day 24 hours and everyone can start when they are ready. Hello. Има 24 часа и всеки един от вас може да се... I cannot hear you. And it's really true. Yes. If we push ourselves, people could feel energy that we are really going for results. И е вярна истина е твърдението, че ако ние наистина успеем по някакъв начин да тласнем самите себе си, хората ще придобият самоувереност и усещането, че ние вървим към определен прогрес и нещата се случват. And I really proudly can say you officially. И аз с гордост мога да ви заявя официално. That today in a few hours. Че днес след няколко часа. We will have our teams record. Ние ще разбием рекорда на наш средство, нашият екип. From all the my like working in FM. От съпоставка с всички останали екипи, които работят в FM. Today, in a few hours, would be 3 million points done by our team. Днес, след няколко часа, всъщност ние ще получим 3 милиона точки, които са направени от нашия екип. We still didn't do that. И ние до този момент никой не го е постигал. Still some points missing. И все още не сме към края, има няколко точки, които ги нямаме. And you all still have time to participate in this, in creating this record. И вие все още имате възможността да се включите и да участвате в пробиването на този, в постигането на този нов рекорд. You know, and with us and without us company doing this business. Знаете сами, че с нас или без нас хората ще си въртят този бизнес, ще си го има. And company doing very good, as you know. И както сами знаете, компанията се справи изключително добре. We and each of us need to decide what part in that big cake we can take. И ние сами за себе си трябва да решим каква част от този огромен пай ние можем да си вземем за себе си. So by using information what today and the previous trainings Gediminas gave you, така че като използвате информацията, която получихте днес, както и предишните тренинги, които Гедиминас сухота ви представи, make this information like to reach more people the possible. Използвайте тази информация, за да се свържете с колкото се може повече хора. And that's it from me. And you will reach, of course, when it's the highest levels. Това е от мен за днес. Разбира се, вярвам, че вие ще постигнете най-високите нива в компанията. But more think about your people, whom you Но преди всичко вие трябва да помислите and push to reach higher level. И трябва малко от малко да ги попритиснете, за да можете да могат и те самите да надградят себе си и да достигнат до едно по-високо равнище. So, and of course, I wish you all the best and let's don't waste time, but let's go work. И разбира се, пожелавам ви всичко най-добро и нека да престанем да си губим времето и да се хващаме за работа. We still have 3.5 days and 3 nights. Имаме все още 3 дни и половина и още 3 нощи. So, we can do it. Така че ние можем заедно да се справим. And 3 millions would be today for sure. И 3 милиона ще бъде днеска със сигурност.
So, and your points counts as well. И вашите точки със сигурност ще се включат. So, thank you very much for good work. Така че изключително съм ви благодарна за добре свършената работа. But I really know that we can do much, much better. Но аз съм повече от убедена, че ние можем да се справим къде-къде по-добре. And I hope you agree with me, yes? И много се надявам, че вие сте съгласни с мен, нали така? Yes. So, let's do it. Така, bye че, for now and see you next week. Довиждане за сега и ще се видим следващата седмица.